Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Такси Симулатор. Играта, в която караме такси в Барселона. Аз изобщо не се бях усетил, когато бях в Барселона, че реално тази игра ми е от помощ. Но нищо, живи и здрави. Ако някой все още от вас не е гледал влогът от Барселона, линк към него ще я оставя долу в описанието. Разбира се, вие ако желаете още на тази игра, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Още нещо, което смятам, че е важно за хората, които ще посетят този град. Не, такситата не са толкова скъпи, колкото в играта. А в момента най-якото е, че тотално успявам да се ориентирам по картата. Това е много яко! За жалост обаче не всички квартали са включени. Но както и да е. В момента се намирам тук и виждам, че точно до мен има клиент, който ще ми заплати 450 евро. За него обаче е трябвало да спра по-назад. Сега, ако не направя някаква катастрофа, ще бъде цяло чудо. Така. Ей, на това му се казва професионализъм. Опалянка. Ай, сега то ще му удари. Мале! Как ме изпраска? Добре. Сега вече сме ние. Така. Ой, чакай малко, той се качва в движение. Пълен тарикат. На къде сме, господине? Добре. Право напред. Между другото, да. Толкова шашаво карат и бакшишите там. И всяко едно такси, в което се качих, човека беше арабин. Така че, батко? А, како? Кво желаеш? Иска да ходи до музея. Добре, как иното? Отиваме. Айде. Сега не помня как се пускаше мигач. Аха, ето го. Карайте, бе! Ало! Вай. Мале, ще ни хване светофара. Много бавно карат тия хора. Добре, минах. Няма спиране вече. Освен ако не ме ударят. А то дестинацията е на 1 км. Добре. Мръсна газ, педала додолу. Така карат там. Само дето тоя. Завой щях да го изтърва за малко. Нищо, аз съм професионалист. Мале, тия тесни улички. Тук няма нужда от мигачи като че ли. Ето за насам обаче. Вече има нужда да се огледам. Аха, това го помня, бях на тази улица. Малко в насрещното. Няма лошо. То дори по някои от снимките в Инстаграм, които качвах, и вие може да се ориентирате. Ей, ето тук има едно много яко турско заведение. Препоръчвам ви да отидете. Тук беше и пясъчната буря в този парк. Чакайте, нали сме на парка? Ако не се бъркам. Да. Тук сме. Само, че тук е доста по-съкратено. И нали не е точно така самия град. Да, ама има някои основни работи. Трябва да видя дали няма да правят някой апдейт на играта. Има една друга симулатор такси игра, която обаче най-вероятно никога няма да пуснат, защото я правят от 2 години и няма никаква информация за нея. А по трейлера на играта е наистина много, много по-добра от тази. Ама уви, така става, когато свършат парите на девелоперите. Ето я арката, на нея имам снимка! Мале, мале, къде караш, бе? Психопат. Минах на жълто. Нямаше как да спра безопасно. Оп. Добре. Тук е червено. Даваме мигач и изчакваме. Почти стигнахме.
Как им е търпението? Поизчерпало се вече. 1,40% ги няма. Хайде! Ви пусна малко българска музика да се позабавлявате. Така, няма пешеходци. Добре, почти стигнахме. Между другото, направи ми впечатление, че там... Мисля, че 80% от такситата са електрически коли. Мале, трябваше да дръпна ръчна. Защото иначе щях да мина на червено. Въпреки, че не мина кола, нямаше да ме ударят. Така. Спираме тук и първите пътници са готови. Айде, те са били трима. А таксито пак потегли. Оставам ми още малко XP, за да вдигна ниво и да развия нещо. Само че аз преди това искам да скоча до гараж и да видя какво мога да направя по колата като подобрение, ако изобщо мога. Оле-ле, тук сега се набих обаче в трафика. Ще покарам малко на свободна практика. Добре, бе. Няма ли как да направя ето така? Оп. Добре. Не знам каква беше причината за това задръстване. Аз съм на тук, нали? Да, на тук съм. Светофари, нещо, ала бала. Просто си минах. Малко позасилих обаче. Чакайте да не се наложи да бия пак някакви ръчниче. А така. Светни. Абе не червено бе, зелено светни. Така. На изчакване, потегляме директно. Буквално всеки път бия кикдаун. А, ние тук направихме... Мали, то пешеходец. За малко го бях качил на капака. Потегли, шефе. Ариде. Аз съм на следващата. Добре. Щях да объркам без дискам. Мале, обаче много бавно карат. Мали! Даже получих експириенс. За една бройка. Карат си както си искат просто тия хора. Да се огледам. Добре, не мисля, че идват коли. А би трябвало да е еднопосочно. Да. Айде към гаража. Аз имам чувство, че карам повече към гаража, отколкото карах клиента, пък той беше точно до мене този гараж. Ето го. Най-после. Сега как се влиза в него? Не мисля, че някога съм влизал. Ага. Ето така. Опаля. Тъй! Тук имаме различни коли. Аз съм с тази, която мога да я продам за 6000 евро. Аз имам 4000 и нещо. Тя е с 4 седалки. Уу, тази е с ръчна скоростта кутия. Уля-ля! А тези са ми заключени, защото са за 6-то ниво. Това е Тесла. И е кръстена паралакс. Въй. Няма ли нещо с повече от... Ау... Ето го бе. За 6 човека. Красота, красота. Мога да купувам части и... Да правя... Кастамизации. Ле, ле. Я гледайте. Не они чак мога. По-скоро ще събера пари да купя ето тази тук, която е ръчна. За да мога да вкарам скоростният лоз в употреба. Така че да се захващаме за работа. Имаме клиент за 580 евро. Така. Палим. И газ. После ще стане много интересно, когато съм с ръчни скорости. А, не. Жълто е. Това не сте го видяли. Трябваше да стане по-добре, ама като е с бутона, не хидравлична ръчна. Това е велоалея. Не мисля, че има хора, които карат колела в играта. Ще се промуша ли от тук?
Айде, бе! Не очаквах да има полиция. Тук е станало ПТП, леле, тия са умрели! Въй, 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 въй! Изпотрепвали са се! Е, това не го очаквах! Вау, добре, значи и в тази игра има някакви интересни работи, които се случват. Лека му пръста човека. Е, тъмънна бих спирачка. Давайте да го вземем тоя. Аре, братан. Качвай се. Добре. Този път е в спряло положение. А, качи се отпред и седна отзад. Чакай, то ще ме удари. Как се беше засилил? Дръж се, приятел. Моли сега сръчна да взема завоя. За малко. За малко. Ей, сега то ще го взема обаче. Така. Не се получи. Не се притесняй, братчето ми. Това е учебна кола. То до кога ще чака, бе? Тука сме в София, братан. Трябва да си нагъл. Иначе не се получава. 5 км. Този много дълго разстояние е избрал, ама за 500 евро. Не се притеснявайте, за 25 км на нас ни взеха май към 30 евро, нещо такова. Цените в играта не са реални, ама като тук в България дори май такситата са по-скъпи. Айде, айде, на жълто минах. Има ли как този да го изпреваря? Има. Оп. Дясно забранено изпреварването. Дясно, ама на мене ми се налага. Светофар ли? Аз светофари не виждам. Ха-ха! Айде! Чао! Да карайте така! Мале... Те километрите не свършват, бе. Вай, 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 как се засилих. Той се оплаши. Моля ме да намаля. Сега ще ми даде отрицателно ревю, мизерника. Тук имаш и спид камера, между другото. Так, така, бе. Някъде пише ли ми ограничението? Той не мога ми каже колко да карам, ако искам ще летя. Оп. Мале тия бабунки. Как влизат само. Тъй. За дрифта нищо не каза. И затова дето минах по тротуара, ма иначе за скоростта ще ми направи забележка. Бах ти кашкавала, мръсен. То да не ме удари само. Мали, мали. Трябва да измислим име на фирмата, хора. Давайте идеи в чата. Няма да вдигам повече от 80, за да не реве. А, тук сме напред. Мале, не мога да си обясня този лаг спайк, дето го има през 2 секунди. А, чакай! Е, стига, далеко те чукнах! Буквално! Едвам го усети, брат. Той си тук, ако искаш, аз... Както в ролплея казваме, в моите очи не те ударих. Ох. 2 км. Пак пускам някакви мигачи, ама тука ще ми трябва да... Ето така, с 80... Ама то ме натяга! Няма да му дам, бате! Съжалявам! Няма да му дам! Снимаме камера. Ей сега. Мале. Мале, мале. Тук съм за най-вдясно. Сега не виждам дали идва кола. Идва, но ще ми изчака. А той следи до мене даже. Бах ти. То някакво дете, бе. Не трябва ли да си по по-откачените неща? Още си млад. Какво се притесняваш? Безсмъртен си, ако си под 18. Добре. Километър и малко ми остана. Това насрещното ли е? What the hell are you doing? Връщам се! Абе! Той трябваше да го оставя тук отстрани. Мацка, минавай, минавай, гледай. Учи са. Ало! Дай си номера по-късно да се видим. Ей така, трябва да се прави, учи се. Можех да съкратя пътя, ама... А това е също аудио май, което изшибах.
Те са двама, бе. Сега ще се окаже, че са трима. Да, трима са, как така, бе? Един се качи, трима возя. Бах ти боболечките. Като хлебарки се размножавате. Аре, бе, какво е това задръстване? Не мога да разбера какво се случва. Почти стигнах, ама... най-после. Ударихме се. То дали ще се мръдне? А, ще се мръдне, добре. Ми не спирай така, брат, и няма да те удрям. Не мога да те чакам. Не мога просто. Малем. Изпуснахме пряката, братан. Това е, защото ме разсейвате. Чакай! Вяри го тоя. Как ми се че пътя? А, тия защо? Пресякоха и се върнаха. Айде! Какво? Бах ти бъгнатите NPC-та. О, не. Сега ще се кача. What's wrong with you? Ударих се в дървото. Тая кола е за бракуване. Той ако не мине скоро, не знам какво ще направя. Мале, избеснявам! Играта бъгна. Хей, пешеходци такива, бе! Мале, то останаха някакви... И това е еднопосочно. Усещате ли как се напрегнах? Мале, тия хора са побъркани. Сега. Проблема е, че на мен ми го дава по... Много ще имам път. Обаче, аз имам... Нямам идея. Тук минаваме по забранени улици вече. Не знам какво се случва. Тия като че ли ме накараха да ги закарам до друг свят. Давайте да ги фърлям и... Can you slow down, please? Утрепах човек! Загубих си клиента. Какво за бога диреш и ти там? Глед го, пайтоя. Мисля си, че са безсмъртни на тия пешеходни. Качвай се. Пак е само един. И сега пак ще са тима. Здрасти, братан. Колко сте? Да, 100 човека сте. Разбира се. Ей, сега ще обърнем. Remove this awful bug from the window. Къде, бе? Каква боболечка, бе? Пак ти жената от боболечка го е страх. What the hell are you doing? Тая кола не върви, мисля да я продавам. Те току-що се качиха, вече се изнервиха. Им свършва търпението. Нещо стърже. Оле, майко. I'm never taking a cab again. Оле, майко. Нещо стана с колата, светна червено. Светна червено. Май двигателя ми почва да пуши. Или това отпича пред мене, който няма катализатор, защото си откарал колата в Перник, за да му го махнат и да вдигне малко кончета. О, господи! Помогни ми! Той вече колата не се управлява по същия начин. Имам чувство, че карам колело с кормило.
Ох! Покачването малко май... Позаминам. 700 метра, доближаваме, колеги, не се притеснявайте. Защо обаче търпението им свършва толкова бързо? Нещо ги притеснява май. И мен. Това, че не изкарвам пари, а вървя надолу. Губя пари. Оп. Добре, само спокойно. Всичко... Аха! А, той мина, когато ти тръгна по шеп... Когато ти тръгна по пешеходната, обаче когато аз отида на пешеходната, скачаш пред колата, за да те блъсна. Какви са тия работи? Нагласена работа. Е, това е. Ботовете се подкрепят. Това не е честно, корупция. Наговорили са се срещу мене. Оправихме работата, всичко е точно. Сега за този бордюр нищо не ми каза, а господине? Нищо не ми каза. Ама за миналия бордюр... О, мацка! Добре, на тебе ти е простено, на ти отзад. Моля ви се, пуснете ме. Какъв е този трафик? Няма ли как да работя нощем? И да няма трафик. А да правим Луис Хамилтън по улиците. Гледай ме в най-дясната лента си зави. И сега движим покрай плажната ивица. Тук имаше някъде спид камера, трябва да внимавам. Те май ще ходят на плаж, така като гледам. Да, ето ги камерите, не знам колко ограничението, но... 70, добре, пълна газ. Тук пак е станала катастрофа. Някой колега сигурно е отнел и той някой пешеходец. Случва се. Така, всеки момент в дясно. Оп. Чакай малко, мигач. Да се предредим. Сега застанахме на кръстовището. Добре, ще изчакаме. То това май бъгна обаче с търпението им. Защото не мърда. Е, стига де, буквално една кола мина. А този защо остави място за две коли пред него? Е, бах ти, нещастника. Изчакаме да се мръдна в лявата лента. Добре, потегляме. Готови сте. Няма какво да се оплаквате, аз мисля, че останахте много доволни от моите услуги. Радио няма да ви пускам, защото последния път, като пуснах такава музика в игра, копирайта веднага се появи. И трябваше да мютвам цялото аудио на играта в магазин симулатора. Като пуснах колоните. Така. Слизайте и... Кво? Ей! Как така няма да има бакшиш, бе? Бонус, нищо. Пу! А оставила някакъв всъщност. Абе, може и да ги събера парите. Да, ще ги посъбера. Взех един клиент, който също е за доста хубава сума. Хора! Светофара свети в зелено. Не пресичате на зелено. Когато на пешеходните... Когато за пешеходците е зелено, тогава. Не за колите. Не ги бъркайте, моля ви се. Ще карам с трошена кола, тъй като не смятам да давам пари за ремонт сега. Ще изтърпят малко. Някой се блъсна. Този път не бях аз, кълна се. Зад мен стана катастрофата. Опа. Тук сме... Ето... Така. Тук ги минавам. Бъркам си мигачите всеки път. Мале, аз трябва тук ли да мина, бе? Какво е това? Ето, пуснах го този път, постарах се. Ето, тук трябва да бъде и господина. Ох! Ай, той, прозореца ми е счупен. Ехо? Аре, де? Е, в зоната съм? Добре, де, не съм баш в зоната. Ама,
Добре. Ако не се бе... Ако не се беше качил, щях да му пляснат два шамара. Тъй като той... Аз съм назадна. Мале, как щях да го изпердаша... Анджела... нещо си. There is something big on the window. Use wipers. Добре. Знаеш какво обаче? Аз не знам как да ги използвам. Ето. Не е бил счупен, бе. Нещо имало на прозореца. Добре, че той ми каза. Добре, сега това наистина не знам как стана. Карах си напред и изведнъж колата продължи. Добре, че не се размрънка тоя. Явно е било бък от играта. Това е доказателство. Гледайте ги сега тия гадни пеше. Как ударих човек! Взех мисия, която директно ще ми позволи да си купя новата кола. Какво се случва сега тук, искам да разбера. На какво се дължи този трафик? На кой инвалид? Мале! Мале! Като ще се ядосам! Не карат! После защо става катастрофи? Винаги или има някой, който се движи твърде бавно, за да стане катастрофата, или някой, който се движи твърде бързо. Тези, които карат нормално, по-рядко правят. О! Мога да го калекна. А така, 100 XP! Аз не знаех, че трябва да калектвам забележителности. А този кон го видях и аз, само че не се снимах с него. Добре. Ето тук. Човек за 700 евро. Който ще ми купи новата кола. Така, качвай се. Ама... Hi. Тук става някакъв проблем. Оп. Чай, ця, не искам да блъскам никой. Беди... Ще бъдеш максимално търпелив. Назадна съм. Това ми гаже да го спрем. Ще карам както трябва. Само този господин да бъде щастлив. И да ми даде тези 700 евро. Защо така изведнъж търпението му намаля. Тук има нещо друго, което мога да калекна. Айде! А, на парламента това? Тук минах, да. И той го видях 4 км. Мали ли? Ама гледайте как търпението му рязко пада! На какво се дължи това? Над ограничението ли карам? Мисля, че да, тук в тая тясна уличка може би е 50. Нещо го плаши. И не съм шофьор. Ох, минах на срещното. Още нещо, някакъв институт. Тук има още една сграда за калектване. Гледам. Ето тази. Добре, така по-лесно се вдигат нивата. Това не го знаех. Абе, изписвам ми по някое време нещо на екрана. Обаче аз откъде да знам, че това нещо е за калектване. А, то е на 1 км реално. Я да им как ще ме завърти. Да, добре, по главни улици ще движим. В права линия е толкова. Няма какво да се обърка. Чичко, полицай, здравей. Тук не съм на срещното. Леко съкратих. Така. Все пак и той гони време. Е, сега не я направих аз тая катастрофа. Кой се шибна? Е, тия двамата. Видяхте ли? Ама е да карате. Е, добре, сега като има катастрофа, аз какво трябва да направя? Надявам се да тръгнат. О, колата ми е за ремонт. Аре бе, клиента ми чака! Добре, май потеглиха. Господине, и ти? Евала. Сети се. Айде, че губя пари! Мале, мале!
Доста малко съм изкарал за това време. Този защо кара... В бус линията ли е това? Не знам. Светеше в червено. Карам с ограничението. Всичко е точно. А така... Гигача. Не блъскаме пешеходци. Тук сме напред, моля ти се, зелено, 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 няма зелено. А, мога да калекна това. Мога да калекна и това. И сме ние. Айде, ус! Тъй. Справям се чудесно. Не мисля, че може да се качите в по-добро такси в Барселона от моето. Оп, даже и с една ръка ви возя. Да следя за пешеходни, само че... Това е най-страшното нещо. Пешеходната пътека. Притесняваме обаче, че той вече със търпението е към средата. Аз дори не съм изминал половината път. Арката. Там има някаква въпросителна, която нямам представа каква е. Хайде. Чайте да не блъсна някое колче. Сега малко ще си почакаме. Арката е буквално едно към едно. Дори размерът тук се усеща в играта. Няма ли как тези леко да ги предредя? Тактично. Не. Твърде много са запушили пътя. Ама то е зелено! Е, да. Няма най-доброто такси, ще се погрижи за вашият комфорт. That was a reckless move. Я, не ми се оплаквай. Щеше да висиш в задръстването още 3 часа иначе. Сега сигурно няма ми остават бакшиш, ама нищо. То цялата сума е 700 и нещо. А, колата угасна. Майко мила. Не знам що тъй. Тук имаме камера. Нея няма ли как да я калекна? Или да я струша, докато никой не гледа. Има катастрофа на другата улица. Добре, че не съм на нея. Така. 2 км, доближаваме се. Мали как карат, мали как карат. Искам да ги изпреваря тези. И да се знае. А тъй? Тук сме... Ще мина в тази лента. И някой се изпраска. Хайде! Добре. Абе, зелено е за нас! Добре, и този светофар фарах. Още мъничко. Чули, господине, не се притеснявай, гледай си през прозореца. Виж там штърки ли. Опаленка. Тука къде сме? А не е ли Каталуния? Ей, някой си стреса и той. Даде ми нещо да събирам. Ама... Не знам къде е. Някъде в далечината. Съм още напред. Ето така, докато никой не гледа. Минаваме. И сме близо до крайната дестинация, братле. Всичко е точно, тук обаче ще ни хване. Той мина, аз не. Не виждам светофара, by the way. Не виждам светофара. Зелено е. Леле! Прекинах! Хей! Чакайте, че тия пешеходци... Направо така ме притесняват.
не стига, че ми прекратяват мисията, пък и ми взимат пари. Тъй. А обаче наистина нещо стана с окачването на колата, защото вуланът откачи. Вуланът трепери и прави някакви резки движения, както си поиска. Което ми пречи. Тук има нещо, което мога да... Таком. Някакъв театър. А, насаним още. Опаля. Добре. Светна зелено в последния момент. Направо се изпотих. А тук е маркета. Той е маркет изобщо по принцип не е на тая улица, ама добре. Е, виждате ли, то не се оплаква за бордюра. Не е като ония стареца. Всъщност, да, горе-долу на такова място е, само че не мисля, че кулите са позволени. И... А ето тази сграда по принцип е преди маркета. Не са на едно ниво. Маркета е, да речем, 500 метра надолу. А преди това е тази катедрала, която дори тук не прилича на... Дори тук не прилича на катедрала. О, ето го! А това, ако не се лъжа, тук се опитали да пресъздадат готическия квартал. С тия тесни улички. Или тотално се бъркам за... Не вярвам да се бъркам за мястото. Но, аха. Просто ще напуснеш. Добре. Опа, имаме бонус! А така, let's go. Три звезди. Важно е, че плати. Я да видя на мапа къде сме. Ето тук. Е, то не ми показва какви са. Да, точно така. Това нещо е по-насам, докато маркета по принцип е по-наляво. И дотам с коли не мисля, че може да се минава. Така че правилно съм запомнил, не съм ви излъгал, тук що проверих в Google Maps. А сега е време да се запътя към гаража и да купим новата кола. Като не трябва да правя гафове по пътя, защото ако блъсна някой минус 100 евро и няма кола за мен. Първо да я купя, пък после ще газя хората. Ох, тия пешеходци, пак гледайте ги. Не спират да пресичат. Как да мине кола от тях? Как да мине, ми кажете? О, не. Мисля, че се стъкнахме. Чайте, пуснем фаровете. То те се стъкнаха, не аз. Аре, карай, братан. Сгазия! Позволявам ти. Мисля, че ще се самоубивам. Ааа, минах най-после, не мога да повярвам. Мале, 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 мале. Това е най-големият кошмар. Такъв кошмар... Какво стара, бе? Ей! Ей! А, не са паднали колоци тука. Нещо ви се привижда. Добре, тук у гаража. Най-после. Най-после. Тук това ся. Ще го взема ли този завой? Та. Йес! Доживях! О, не, никакъв шанс да дам 50 долара за това. Директно купувам нова кола. Айде! Вече си имам и компания! А сега тази кола... мога да я пусна някой друг да я движи. И да имам пасивен доход. И на всеки 3 часа има нови шофьори. Добре, този е мързелив. Но е добър драйвер. Този е трейдър, но е лош драйвер. И ще трябва по-често да я поправям. Този е трейдър и лош шофьор.
Добре, предпочитам по-малко пари, обаче да не ме занимават. Айде, те я пустим на центъра да повърти от 12 на обяд. Айде. Тук можем да следим колко получаваме, какви са ни разходите, профит, всичко. Красота. И ето това за компанията ще отключа. Парите, с които останах, са да не... Ау, минус. Добре. Ще застанем малко на минус. Ето така, минус 470 евро. Ама ще ги изплатим. Аз съм май със същата кола. Що не съм със ръчната? А, ние не я сме опуснали. Еми, нищо. Така или иначе аз до тук ще приключвам, пък другият път ще разсъкаме нея. Ако искате това да се случи възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре.